Пирин Благоевград победи Локомотив Пловдив с 3-0 в контролна футболна среща, играна в Добринище. Това бе трета поредна победа в предсезонните контроли за орлетата. Само в разстояние на 4 дни благоевградчани победиха и двата пловдивски отбора. Ботев с 1-0 в сряда и Локомотив сега с 3-0 в Добринище. Този път играта на възпитаниците на Неделчо Матушев бе много добра и зрителите, които изгледаха мача, останаха много доволни. Сред тях бяха кметът на община Благоевград доктор Атанас Камбитов, председателят на общинския съвет Радослав Тасков, плеймейкърът на ЦСКА Борис Галчев, футболистите на Банско Георги Фикин и Иван Топузов, а също така и бившия нападател на Пирин Гоце Делчев, сега звезда в Кипър, Костадин Башов, които изгледаха двубой и няма как да не са останали доволни. Головете в мача вкараха Влади Златинов в 15-та минута, Мартин Тошев в 72-та и автогол на Христо Станов в 85-та минута. Първото попадение падна след центриран от ъгов удар на Тасев. Топката бе отправена на първа града, където Златинов с глава изненада бранителите и простреля вратаря Скорчев. До края на повремето на два пъти Тони Тасев и Янко Сандански, който направи повторен дебют за Пирин Благоевград, пропуснаха удобни положения. След почивката станаха по-интересните неща в мача. Влезе като резерва Венцислав Бенгюзов, надпсува противник и главният съдия Николай Арданов го изгони, но по взаимна договорка на неговото място влезе Мартин Тошев. След час игра бе най-любопитният момент в мача. Златинов открадна една топка от вратаря, подадена на Наков, който от 3 метра направи невероятен пропуск на празна врата. В 72-та минута след много хубав пробив на влезия като резерва Тодор Траянов, Мартин Тошев с много силен удар от 10 на метра заби топката в горния десен ъгъл за 2-0. В 85-та минута резултатът стана и класически. Друг влязъл като резерва футболист Антонио Хаджи Иванов изпълни много добре фал. Топката се отби в страничната града, удари се в Христо Станов, който си вкара налеп автогол за 3-0. Веднага след края на мача старши треньорът на Пирин Благоевград Неделчо Матушев потвърди още един трансфер. 31-годишният вратар на Локомотив София Валентин Галев ще носи екипа на Пирин Благоевград през следващия сезон.